Да, победихме ги два пъти през редовния сезон до момента, но днес ни предложиха съвсем различни начини на защита. Сменяха ги през цялото време по време на матча. Успяха да ни затруднят, осъждавам се през първото по време. Радвам се, че успяха да се нагодим по някакъв начин, особено на пресата, направиха някакви грешки в средата на четвърта четвърт, което ни даде тази разлика, която успяха да запазим. Разбира се, че да. Плана си за камстринга, знам какво е състоянието, но първо ще преценим. Той е един от нашите топ реализатори, много важен играч за нас, надявам се да е добре. Герои днес разчитаха много на нашите грешки, които бяха предизвикани от тяхната защита. Разбира се, че повлия на тяхното нападение липсата на Антони Лотър. Ние направихме добра поредица от защити, с което също се задържахме да не се откъсват те. Може би за тяхното нападение беше единствената липса на Антони Лотър. Но в такива матчи трябва да се хладна кръв, както се казва, той ни беше. Очаквам да стане един здрав матч. С Спартак Кененович става здрав матч. Знаете този отбор. Радвам се, че ще се справим срещу тях. Това е едно от отборите в сърцето ми. Така че нека по-добре победим. Завършите в последната част, последните секунди срещу Венци Петков, може ли да ни изведеш, да ни пренесеш най-вече цифрите, как реагирате? Това е, както казах преди малко, само един детайл от целия матч. Една защита, един момент, в който един играч допълва друг негов съотборник. В случая аз допълних темата и се получи нашата защита, с която ще да матч. Все пак много важно да се за началото на малко, когато ще надръпне. Колко важно беше в този момент и колко важно беше? Колко важен беше? Да, колко важно беше? Ами всеки един нещо, всяка една стрелба беше важна. Трите тройки народни са от голямо значение, в крайна сметка бием с 4 точки. Да, мисля, какво ще бъде. Може би изчаках моя момент просто в срещата и се възползвам. Готови ли сте да вдигнете купата? Всеки е дошъл да вдигне купата.